Този материал достига до вас със съдействието на Софарма Бизнес Тауърс. Сега да започнем с това как се отразиха резултатите от изборите на Модерна България, но има тук новини, много големи новини около правителството. Може би с тях да започнем най-напред. Как ще коментирате това назначението на господин Пеевски за шеф на ДАНС, издигането на господин Йовчев за вице-премьер? Изненадващо е във всички случаи. Като цяло съм изненадан от подхода, който избра новото правителство и мнозинството, което стои зад него. Без съмнение, сектора сигурност се нуждае от много сериозна реформа. Това беше и бруталните нарушения на граждански права, подслушване, използването на МВР за политически цели по време на управлението на ГЕРБ, беше, както се казва, проблема на проблемите. Но това, което прави като първи стъпки правителството, макар и в началото да изглеждаше окуражаващо, сега изглежда по-скоро очудващо, защото се прави без така съществен, смислен, съдържателен обществен дебат. Някак си остава впечатление, че диктува някакво задкулисие. И ето сега господин Пеевски, оставям на неговата репутация или това за какво е бил критикуван или друго, но той е политическо лице. И за първи път една такава специална служба, още повече сега, когато и ГДБОП беше вкаран в структурата на ДАНС, се дава под ръководството на открито партийно-политическо лице. Винаги се е твърдяло, че тези служби трябва да така да властва, да доминира повече професионализма. Така че това е изненадващо и очудващо. И начина също, по който се случи в парламент изведнъж, внезапно, днес влизат в сила законовите промени, които позволяват промяна кадрова в ДАНС. Веднага сутринта рано се прави. Като преврат. Така се прави преврат. Създава се усещане, да, за някакво бързане, продиктувано от липса на достатъчно политическо разбирателство и подкрепа, за някаква гилотина на едно мнозинство, което се опитва да овладее позиции. И мисля, че по този начин, независимо от това как ще се развива тук насетне политиката на правителството на Орешарски, и включително и работата на ДАНС, на МВР, някак си се лишават от моралната легитимност, която се очакваше най-малкото да има това правителство на фона на безобразията, които извърши ГЕРБ за последните 4 години. Не, нямаме повече информация от това, което днес сме чули така по радиото, но аз имам, че да разтълкувам едно изречение от Сергей Станишев, че в трудни времена се налагат нестандартни решения. Но не мога съвсем да го разбера. Освен това, че времето е трудно, трудно е. Аз самия съм го казвал още и пред изборите, и в нощта на изборите, че първото, с което трябва да се започне, е с правосъдието, с сигурността, защото трябва да мине през един катарзис, хората да добият чувството, че има справедливост, и това е основата на всички останали реформи. След това могат много по-лесно да се възприемат. Тук обаче има, като така пък си спомням, едни диалози между господин Пеевски и господин Цветанов в парламента сега, като че ли те водят някаква война помежду сили. Не мога да разбера дали това отгрижа за сигурността или има така подали се управляващите на някаква така желание за отмъщение, за или може би пък за баланс на други сили, които предишното правителство оставило в системата за на вътрешния ред. Със сигурност има аргументи за това, че ГЕРБ беше овладял тотално МВР и специалните служби и използваше и за свои, даже не толкова партийни, колкото личностни и групови цели на върхушката на ГЕРБ, на Бойко Борисов, на Цветан Цветанов. И това изисква бърза промяна в ключовите кадрови позиции на МВР и на службите. Но заедно с това, начина по който сега това се прави, като едва ли не приоритета на приоритетите, бързо, задколисно, светкавично, създава наистина усещане, че става дума за по-скоро за борба между лобита различни,
И това, пак казвам, не работи за правителството Орешарски в дългосрочен план. Краткосрочно, да, най-вероятно това ще помогне да се разкрият определени злоупотреби с вас на предишното правителство, да се отслаби хватката, която имаше Цветанов, ГЕРБ върху МВР и службите, партийната хватка. Но дали ще работи за държавата в дългосрочен план и за авторитета на това правителство, също стои въпроса за така взаимодействието с евроатлантическите служби, доколко и как то ще се развие, замрази или пък ще остане на същото ниво. Това са все въпроси, на които аз поне нямам отговор в момента, но си ги задавам, защото съм изненадан от, пак казвам, от подхода на непрозрачни назначения. Той не е само сега по отношение на ДАНС. Беше назначен нов състав на енергийния регулатор и то пак без публична дискусия, бързо, внезапно. Това, разбира се, че беше нужна промяна, важна. Това беше една от причините, които мотивираха и общественото недоволство и продължават да го мотивират монополите, липсата на ефективна регулация. Само че едно от нещата, което поне ние от Модерна България сме настоявали, но чухме такива уверения и от господин Орешарски, когато още като кандидат за премиер ни беше поканил на консултации, че такъв тип назначения ще се правят прозрачно и след широк публична консултация по тях. Не се случи. Сега можем да търсим и положителното обяснение на това, че динамиката е прекалено голяма, има желание по-бързо да се вземат решения, за да се види някакъв резултат, но и днешното назначение се прави по същия начин и се задава въпроса дали пък това няма да се превърне в системно поведение на кабинета Орешарски, което не е добре. А как ще коментирате пък поведението на ГЕРБ като опозиция? Да обикали с коридорите, да се подписва за заплата и да не влиза в пленарната зала. Струва ми се, че бившия премиер Борисов като че ли трудно се адаптира към тази своя си нова роля. Очевидно, по принцип ГЕРБ никога не е била парламентарна партия по дух, по нагласа, по съдържание, ако щете. Те всички помним как по времето на мандата на правителството на Борисов кабинета беше вся и все, по-точно едноличната воля на премиера и неговото близко обкръжение. Парламентът беше превърнат в безгласен регистратор на волята на премиера. Оставям на страна квалификациите, които бяха давани за парламента като институции, за депутатите, безделници и така нататък. Демонстративното незачитане на парламентарния контрол и другите форми на взаимодействие между правителството и парламента. Така че не се очудвам, че те като опозиция също не зачитат парламентаризма, защото бойкот не се прави по този начин. Да, може да има и е легитимно, макар и много крайно действие, да напуснеш залата в знак на протест срещу конкретен акт, който е гласуван, след като си изказвал всички аргументи от трибуната, те не са чути, погазени са от едно механично гласуващо мнозинство. Да, може да се напусне залата или да се направи нещо още по-крайно, но пък искрено е, както имаше един бойкот на времето на 39-те, които напуснаха 70, но те напуснаха парламента, протестирайки срещу новата конституция. Дали е приемливо или не е друг въпрос, аз не съм го приемал никога, но те поне излязоха, напуснаха, не взимаха заплати и си защитаваха каузата. Сега ГЕРБ прави обратното. ГЕРБ отива, регистрира се и след това тичат на касата за заплати представителни и командировъчни, което е от една страна несериозно поведение, но от друга страна е антипарламентарно, защото да кажеш ние ще работим в комисиите, но в залата не, е нелепо. Комисиите са помощни органи. На политическия форум на нацията е пленарната зала на Народното събрание. Ако една политическа формация или депутат имат идеи, кауза, аргументи, те се отстояват именно там, от трибуната на Народното събрание. Комисиите са мястото, те са все едно едни работилници, в които се изготвят отделни детайли, сглобяват се част от голямата машина, но пленарната зала е мястото, където всичко се ошлайфа, сглобява се окончателно и придобива не само юридическата формална сила, а и обществената легитимност. Там се защитават аргументите пред цялото общество, чието представителство са и народните представители. Има ли шанс тази тактика на... Тя може да е така... произволно избрана тактика или продиктувана просто от обида и от така неумение как да се държиш, но дали няма да бъде постигната тази деструктивна цел на ГЕРБ да предизвика по-ранни избори, ако кабинетът, разбира се, продължи да прави такива грешки?
политически ефект могат да постигнат, ако бъдат до край искрени в поведението си. Тоест, кажат, напускаме Народното събрание, няма да стъпваме повече в сградата, искаме предсрочни избори и да предприемат конкретни политически стъпки в тази посока. По този начин... ГЕРБ започва консултации за предсрочни избори. Ще видим до какво ще... И свикване на Велико Народно събрание за нова конституция. А тук нарези се почетка. Да, да. Ето, ако сега напуснат парламента, тогава това е определена политическа стратегия, вече, която вероятно ще има някакъв резултат. Но поведението им до момента е поведение на хора, които не са способни да защитят позиция по парламентарен път. Другият въпрос е, че те нямат, поне по мое виждане, нямат и нужния капацитет политически да бъдат една ефективна опозиционна формация, парламентарно компетентна, с остри, ясни аргументи и така нататък. Защо нямат капацитет? Ми, такава е, вие помните, че хора. Предния мандат групата на ГЕРБ беше безгласна в Народното събрание. Сега имат няколко министри, които са свикнали, но да, те са свикнали да работят тогава, когато имат 200-300 души администрация зад гръба си, която им прави всичко. Сега ще си проличи доколко имат капацитет да формират позиции, да отстояват аргументи публично и така нататък. Добре. Все вече можем да кажем какво става с Модерна България. Ми Модерна България продължа, направи своя прощапълник, макар и в съвсем крехка възраст и неподготвени, но пък направихме една много, мисля, каузална и интересна предизборна кампания. Успяхме да издигнем наистина 240 граждански кандидати в цялата страна. С ограничените ресурси, с които разполагахме, направихме национална кампания, присъствахме в публичното пространство, макар и далеч недостатъчно, за да се чуе за 23 няколко дни, да се наложи име и така нататък, но чу се, че вече има такъв политически субект и за нас най-важният резултат е, че Модерна България застана на политическата карта. Допреди това, като едно гражданско движение, имаше така едно, ама това е неправителствена организация или какво е, щом не е партия. Ето сега вече е ясно, че има формула за участие. И много от идеите ви виждам вече, че се посрещат и от другите партии, от по-големите партии с... Това беше най-важното. Ние за това направихме и това е смисъла на едно такова гражданско движение, да се събира около каузи, а не около лидер или конкретна структура партийна. И затова тези каузи за отзоваването на политици, за гражданския контрол върху закони и така нататък, които отстоявахме и отстояваме, наистина получиха чуваемост. И ние продължаваме, включително и за партийните субсидии, за браната, което си е трайна позиция. Така че направихме първа стъпка. Не сме от тези, които имат чувството, че са участвали неуспешно в избори. Напротив, за едно такова движение, което, пак казвам, няма изградена национална структура, ние успяхме да изградим структури сега в рамките на тази предизборна кампания. И наложи се малко марката, вече брютни, дето се казва социологическите изследвания. От тук насетне зависи само от нашата последователност и системност в работата. Да продължим да развиваме. Важното е, че се доказа, че може да има непартийна формула на участие в изборите и мисля, че в цялата кампания, като послания, като аргументи, като кандидати, като начин на провеждане на кампанията, то се доказа. Видя се, че тези две малки партии, на които ние благодарим и които абсолютно безкорисно се отказаха от всичко и дадоха просто юридическите си регистрации на този граждански бот, който трябваше да изиграе ролята, както изисква кодекса на субект, който носи подписа и печата, така да се каже, го направиха и всъщност всичко беше абсолютно хоризонтална кампания. И за нас това беше трупане на опит, защото това не е правено в България и ние го знаем теоретично, че има чайно партии в Америка, но тук се беше случвало. Знаем, че в условията на предизборна кампания трябва да има една вертикална структура, полувоенизирана и така. Съумяхме хоризонтално да го направим. Разбира се, то си има и недостатъци. Ще мислим по тях, но Модерна България е вече на терена. Добре. Здрави успех. Благодаря. Вие гледахте един материал от проекта Karelov.com със съдействието на Sofarma Business Talks.